До месец административния съд решава дело срещу общинска наредба. Започнаха безплатни прегледи на бъбреците. Увеличава ли се броят на болните? Избраха Мис Беро ФНК 2017. Коя е победителката в надпреварата? Госпожи и господа, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. До месец административният съд в Стара Загора ще се произнесе по делото, образувано по жалби на няколко църкви. Жалбите са против наредбата за опазване на обществения ред, която забранява религиозна агитация по улици и домове. Вижте повече по темата. До месец административният съд в Стара Загора ще се произнесе по делото, образувано по жалбите на 6 църкви, една религиозна институция и няколко физически лица против наредбата за опазване на обществения ред на община Стара Загора, която касае религиозна агитация. Това стана ясно на днешното съдебно заседание. Сред атакуваните текстове са тези, които забраняват религиозна пропаганда по улиците и домовете на гражданите без предварителното им съгласие и агитация чрез разпространение на печатни материали. Жалбоподателите са религиозна институция Свидетели на Йехова в България и 6 църкви, сред които Християнска църква Сион, Църква на Бога Мостът, Евангелска християнска баптистка църква. Разпоредби в общината, които наистина ограничават свободата на вероисповедание, свободата на изразяване и са както в противоречие на Конституцията на Република България, така и с Закона за вероисповеданията и Европейската конвенция. Сред мотивите на жалбоподателите са, че с посочените текстове се нарушава правото да практикуват своето вероисповедание. Твърди се, че текстовете са приети в нарушение на Конституцията. Има различни наредби, но вече има дори две общини, пред които подобни вид наредби са обжалвани и местният административен съд е обявил тяхната нищожност. Визирам подобна наредба в град Бургас, която вече е в сила, и също подобна наредба в община Кюстендил, но тази наредба по-настоящем се обжалва от Общински съвет Кюстендил и ще има насочено заседание пред Върховен административен съд. Текстовете в наредбата бяха приети на заседание на Общинския съвет в края на март миналата година по предложение на общинските съветници Гергана Микова и Николай Диков. Сред промените, които те поискаха, са тези да се забрани религиозната пропаганда по улиците и в домовете на гражданите без предварителното им съгласие, агитация посредством печатни материали, както и рекламирането на чудодейни ефекти от дейността на изповеданията. Районна прокуратура Чирпан внесе обвинителен акт спрямо две лица за грабеж. Потърпевша е жена от Чирпан. Извършителите се признават за виновни и предстои съдът да насрочи заседание по делото. Районна прокуратура Чирпан внесе в съда обвинителен акт спрямо двама мъже на 17 и на 20 години за грабеж. На 23 февруари двамата обвиняеми се намирали в Чирпан, били в дома на единия, където консумирали алкохол, след това решили да се разходят в града. Двамата се движили по улица Стоян Заимов, когато срещнали пострадалата жена. Тя се прибирала към дома си. Обвиняемите я настигнали, са борили на земята и дръпнали чантата от рамото й. В нея е имало портмоне с малка сума пари, документи и вещи. Парите са били похарчени за алкохол, а част от вещите били изхвърлени. До момента единият от извършителите е осъждан 4 пъти, а другият 3. Обвиняемите се признават за виновни по повдигнатото им обвинение за грабеж. Предстои районния съд в Чирпан да насрочи заседание по делото. Плувният басейн ще бъде отворен за тренировки на 13 март, съобщи в студиото на телевизия Загора заместник-кметът по спортните дейности Красимира Чахова. Гражданите ще могат да плуват от сряда, 15 март. Предстои да бъде определена и дата за официалното му откриване. Понеделник басейнът ще бъде отворен за провеждане на тренировъчни дейности. Нямаме още официална дата, на която ще бъде официалното откриване, на която естествено намеренията са ни да поканим Таня Богомилова, от представители на фонд Джесика, които с тяхна помощ и финансиране така успяхме да осъществим ремонта на басейна. Така че... От понеделник означава и за граждани или само за тренировки на ученици, на спортисти? Ами,
понеделник го пускаме за клубове, да видим, понеже сме направили график, да видим как ще сработи този график. Може би от сряда вече ще могат и гражданите. Какъв ще бъде графика? Кога ще могат гражданите да плуват? Гражданите ще могат да плуват от 7 до 9. От 9 до 16 го предоставяме на клубовете. В момента обсъждаме вариант и от 12 до 2 също да има възможност гражданите да го ползват, изхождайки от това, че някои в своята обедна почивка също така могат да отидат и да поплуват. И от 17 до 21 също ще бъде достъпен за граждани. Правим разпределение на коридорите, по клубове, кой как ще го ползва, за гражданите как ще става. Да, това е важно да знаят. Колко ще бъде цената на единично посещение и съответно на карта? Има цена и за единично посещение, 5 лева е за единично посещение, 6 лева е за родител с дете до 12 години, има и месечни карти, 12 лева е за ученици и за студенти, 35 лева е за възрастни. Това е за 8 посещения. Има карта и за 20 посещения. Безплатни прегледи на бъбреци и съпътстващи медицински изследвания организира екипът на вътрешна клиника в УМБАЛ професор Киркович в Стара Загора. Кампанията цели ранно откриване и лечение на бъбречни заболявания. Над 10 души се възползваха от възможността за преглед днес, когато отбелязваме Световния бъбречен ден. Прегледите продължават утре и на 13 март. Безплатни прегледи на бъбреци и съпътстващи медицински изследвания организира екипът на вътрешна клиника в УМБАЛ професор Киркович. Кампанията цели ранно откриване и лечение на бъбречните заболявания. Прегледите се извършват в нефрологичния кабинет на диагностично-консултативния блок към УМБАЛ. Днес е Световния бъбречен ден. Всяка година, вторият четвъртък на месец март, се провеждат тези прегледи в цял свят. А историята вече има голяма давност. Този Световен бъбречен ден стартира 2006 година. Като на тази дата винаги в Световния бъбречен ден има определена тема. Тази година темата е бъбрици за затлъстяване. Например, миналата година беше деца и бъбрични заболявания, хипертония и бъбрици. Насочваме, целите са ни да насочим вниманието на населението, че бъбриците и при други заболявания страдат. За съжаление, расте броят на хората с бъбречни заболявания. От Здравното министерство посочват, че в световен мащаб честотата на хроничните бъбречни заболявания също нараства драматично. Днес стартираме така наречения скрининг на бъбричните заболявания. Това включва ехиографски преглед на бъбриците, урина и кръвно изследване, креатинин, като един от основните показатели за бъбрични заболявания. Да. Колко човека вече прегледахте? 15 човека до сега. Продължавате и утре? Продължаваме утре и в понеделник. Бъбречното заболяване много често не се диагностицира преди развитието на крайната фаза на бъбречна недостатъчност, поради това, че при по-голяма част от болните липсват съществени клинични оплаквания. По тази причина много пациенти не подозират, че имат такова заболяване. Затлъстяването е патологично състояние на организма, което води до повишен риск както от сърдечно-съдови заболявания, както от мозъчни заболявания, така и от бъбречни заболявания. И то е логично. Увреждат се малките и средни кръвоносни съдове, които се намират както в сърцето, така и в мозъка, така и в бъбреците. А какъв съвет бихте дали към хората? При всяко един симптом или оплакване от тяхна страна, от страна на дизорични смущения, т.е. парене при ориниране, от необясними болки в областта на кръста, след особено грипни епидемии с повишени температури. Винаги да имат едно на ум, че трябва да изследват и бъбреците.
И още правила за предпазване на бъбреците. Физическа активност, редовно проследяване на кръвна захар и артериално налягане, здравословно хранене и поддържане на оптимално тегло, ограничаване приема на сол, периодично изследване на урината. Рискови фактори, които трябва да се избягват, са тютюнопушенето и злоупотребата с лекарства. Хората с увреждания трябва да представят в съответната дирекция социално подпомагане експертни решения на ТЕЛК с гриф влязло в сила. Изискването е във връзка с писмени указания от Агенция за социално подпомагане София при отпускане на социални помощи и добавки. За да се постави този гриф е необходимо да се изчака законоустановения срок за обжалване от заинтересованите страни. Информация относно приключил срок за обжалване заинтересованите могат да получат в Регионална здравна инспекция Стара Загора. От началото на месец март тази година настанените майки и бебета в звено Майка и бебе Стара Загора вече са 12. Това съобщиха от комплекса за социални услуги към Сдружение Самаряни. Наблюдава се увеличение на търсенето на услуги за подслон и спешна подкрепа на бременни жени и майки с малки деца до 3 годишна възраст. От началото на месец март настанените майки и бебета в звено Майка и бебе Стара Загора вече са 12, съобщиха от комплекса за социални услуги към Сдружение Самаряни. Наблюдава се увеличение на търсенето на услуги за подслон и спешна подкрепа на бременни жени и майки с малки деца до 3 годишна възраст. Много често причините, които се посочват, са свързани с бедност, насилие в семейството, липса на подкрепа от страна на близки и роднини. Звеното майките и децата могат да останат временно до 6 месеца, където получават подкрепа да развиват родителска привързаност. Предоставят им се подслони грижи в условия на сигурност и уважение, както и специализирана помощ за развитие на родителските умения. Майката получава насърчение за подобряване на отношенията с членовете на семейството си с общността като цяло, както и за развиване на своите родителски умения, за да се предотврати изоставяне на бебето. Социален работник и психолог оказват подкрепа през цялото време. Звеното се нуждае от добри хора с отворени сърца към малките деца, които са готови да откликнат и помогнат на майки в беда с детски храни, памперси, детски колички, бебешки дрешки, лекарства и други необходими неща. Община Николаево ще кандидатства пред Министерството на труда и социалната политика за издръжка на социалния център за настаняване от резидентен тип в града като делегирана държавна дейност. От есента на миналата година вече има удостоверение за въвеждане в експлоатация с решение на Общинския съвет, припомни и кметът на Николаево Косио Косев. Домът ще се развива в три направления – Център за настаняване на деца лишени от родителски грижи, Център за възрастни хора от семейен тип и Център за рехабилитация и социална интеграция. Около 66 души е капацитетът му, а персоналът ще е между 40 и 45 души, уточни Косев. Щиляна Кирева бе избрана за Мис Берое Фенка 2017, след като гласуването за избора приключи с нощи. Конкурсът бе възобновен от националния фенклуб Берое и премина в два етапа – кандидатстване и избор. Във финалния кръг се включиха 6 претендентки, а гласуването бе в официалната страница на Берое във Фейсбук. Щиляна Кирева бе избрана за Мис Берое Фенка 2017, след като гласуването за избора приключи с нощи. Конкурсът бе възобновен от национален фенклуб Берое след 4-годишна пауза и премина в два етапа – кандидатстване и избор. Във финалния кръг се включиха 6 претендентки, а гласуването бе в официалната страница на Берое във Фейсбук. Най-много гласове получи Щиляна Кирева, на второ място стана Мирела Георгиева, а на трето се нарежда Джесика Минчева. Мис Берое Фенка ще получи официална фанелка с автографи от всички футболисти от настоящия състав. Щиляна Кирева е на 24 години от Стара Загора. От 6 години живее в София, тази година завършва магистърска степен в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Участничка е в конкурса Мис Национален отбор 2016-2017. Красивото момиче стана втора подгласничка на конкурса Мис България Вселена в конкуренция на 16 претендентки. Казва, че любовта и към Бероя започва от много ранна възраст. Израснала е около стадиона и обича това място. Споделя още, че матчът, който няма да забравя, е през 2013 година, финалът, когато Берое играе с Левски за купата на България в Ловеч. Гледахте новините днес на телевизия Загора. От мен, Женя Манахилова, красива вечер. Повече новини може да видите в сайта ни Загора.bg.